Здравейте! Аз съм Алекс, а това е Софи. И Днес ще правим предизвикателство. Как се казва? Чуби предизвикателство. да, земята я. Добре, нека да започваме. Кой е първи? Аз. Тя ви вони. Себе Вани. Това се бъм. Също. Себе Вани. Чапи бъм. Това се бъм. Чапи бъм. Това се бъм. Стана ми лошо. Аз съм взел. Тя печели. Аз изядох 3. Аз вече си мога да спокойся да си ям царевицата. Чао.